Ето сега искам да ви покажа една нова моя постановка, едно ново мое отношение към моята работа и то да изграда навик да ви показвам как работя. Ето така, по този начин аз натиснах червената точка на телефона, с който се снимам, и ще ви показвам как се работи за привикване към работа творческа, която е под наблюдението на камерата. Ето, започвам сега. Най-важното нещо, върху което трябва да се работи, това е навика или навиците. Защото навиците не умират. Те се създават по продължение на времето, когато се работи. А моята работа е творческа. Моята работа е свързана с изобразителното изкуство. Вече в продължение на 35 години аз рисувам портрети и картини. И никога не спирам преди да съм преценил разумната достатъчност, понеже една картина никога не е завършена. Винаги има